Така, колеги, добър вечер. Започваме. Темата е отговори. Казах ви да си помислите за 3, максимум 4 неща. Предлагам да са 3. Да не бързаме, защото винаги можем да си прерисуваме тази среща отново. Прощавайте, че не ме виждате, но сте ме гледали много, така че много внимавам, малко ми така разформироваха тук конфигурацията с тези наводнения, така че така ще бъде днеска. Сега, листа хоризонтално, темата е отговори, имахте време да си помислите 3 неща, за които бихте искали да намерите отговор. Ще ги искаме от морето. И сега казахме, че може да бъде от най-дребното нещо. Първо утре ни предстои коктейл и питаме коя дреха да облека. Може да изглежда малко смешно, но често е много реално. През това защо се ядосвам на еди кой се човек, през другото как да отслабна, през четвъртото как да си подобря финансовото положение, следващо да напусна ли тази работа. Иска да кажа, че може да бъде качество наше, може да бъде въпрос за друг човек, може да бъде емоция, може да бъде много голям проблем, може да бъде най-обикновеното женско хрумване. Изберете си 3 неща. Темата отговори, 3 неща отстрани на листче, или ще си ги запомните. Аз моите не съм си ги измислила още, но сега след малко ще си ги измисля, като започна. И пишем думи. Темата е отговори, пишем думи около 2 минути. Така, отговори. И пишем думи така, както спонтанно ви дойдат на ум.
Така, и постепенно приключваме, казахме, отговорите ще ги търсим от морето. Сега почти няма техника или метод, която да не включва морето. В моята представа, аз имам мой метод, наричам го метод твоята половина, също го представям и сега не мога да намеря най-подходящия начин, макар да съм го изработила като методология изцяло. И той се базира на това, че да, има много възможности, но аз смятам, че човек най-напред трябва да почне от този си живот, да преработи всичко, вероятността много от нещата да му се оправят е голяма, а след това да отива към минали животи, съответно род и така нататък. И това след като съм минала семейни констелации изцяло, знам силата им, знам силата и на регресията, макар да не съм си правила никога. Въпреки това смятам, че ако тези неща трябваше да ги знаем, това е мое мнение. Моля тези, които работят с тези методи, да не ми се обиждат, от тези, които рисуват на запис, има такива. Аз, за да уча 3 години семейни констелации, значи съм се заинтересувала. Но от всичко, което научих, моето мнение е, че ако тези неща трябваше да ги знаем, ние по някакъв начин щяхме да ги знаем, няма да се налага друг човек да ни ги разказва. Или пък, че те работят, но малко по-късно човек има своя живот и може максимално да преработи с съвсем достъпни техники, за които дори не е необходимо да плаща пари, настоящия си живот, емоции, минало, представи. Аз последно време включвам и стоицизма. Стоицизма в смисъл, че по някой път не през нещо, трябва да минеш и да издържиш и честно да ви кажа, се равнява на минимум 50 часа психотерапия. Това беше отклонението. Та иска да ви кажа, че абсолютно всички тези методи морето го има. Днес аз искам да погледнете на морето като на една огромна вода. Знаете, че ние, спорно е колко, но ние сме някъде между 70 и 80 няколко процента вода. Така че първо то ни е близко като същност и второ, представете си през колко плажове и плажчета минава едно море, за да отиде в океана и с колко хора се среща и като вода влиза в тези хора и се докосва до мозъка им и колко истини знае. Така че да поискаш отговор от морето, все едно дали ще седиш на морския бряг и ще попиташ, все едно дали ще влезеш вътре, ще се разтвориш и ще... Преди бяхме рисували пак отклонение една техника, да се разтвориш в морето и едно от момичетата, аз не знам сега тя дали присъства, защото аз отварям на цял екран и не ви виждам. И тя ми вика, няма да я рисувам тази техника, как може да ви предложиш да се разтворя, ами ако след това не мога да се събера. Аз казах, ти сериозно ли говориш? Тя каза, да, съвсем сериозно говоря. Така че не може да се разтворим, ние сме всеки си е същност, но и другият вариант е просто да застанем в началото на морето и да го попитаме. Така че който иска може да рисува с синьо. Ако имате син маркер, може да го направите. Аз не си предвидих, макар че доста неща предвидих. Не е проблем това нещо. Горе-долу, представете си, ще създадем върху листа първо един част от морски бряг, да кажем ето толкова, като залив, като морето, което влиза навътре и навънка. Ето така. Тук вече е пясъка, навътре е морето. Какво се прави, когато ще искаме нещо от някого? Във всички ситуации. Малко трябва да го приласкаем. Да го приласкаем морето. Да му поговорим. Да се порадваме на вълните. Да съберем такива сухи треви, захвърлени от хората, отпадъци, до там, до където можем. Т.е. да почистим в тази част, в която можем.
Вие си помислете още какво бихте направили, то така и с човек. Само няма да манипулираме, да лъжим. Просто помислете какво бихте направили преди да помолите някого за нещо. Така че аз ще сложа няколко линии, вече мои идеи допълнителни. Моята книга, главната героиня в един момент на ярост хвърля камъни в морето. Това не е тази игра, когато седим и хвърляме камъчета като игра. Тя просто е много ядосана и хвърля камъни. Тоест хвърля яростта си в морето и след това следва една буря, която е буквално като отвръщане. Много тежка буря, която е връхлита. Така че има предвид, че всичко е свързано. Така че когато искаме нещо, добре е да намерим пътя. Абсолютно всичко е така и с хората. И не става само с ласкание и с парички. Много често просто става с максимална искреност и да видим ние пък какво можем да направим съответно за човека. В случая едно от най-добрите неща да седнем и да кажем, че имаме нужда от него, че се чувстваме като част от него, защото и ние сме вода, и съответно да почистим там тази част, която може, знаете, много често като застанем на брега и тази, която е най-плитката част, се вижда по нея хвърлени отпадъци, ако не е официален плащ, разбира се, някое задължение също за плащане да е почистил. Така че тези линии, които сега създадохме, те са всичкото това. Това е подготовката предварително. И сега ще зададем въпросите си във вид на кръгове. Това е най-хармоничният начин на задаване на въпрос, като ще ги надпишем. Вие си имате там, може да пишете след това с химикал, каквито кръгове искате изберете. Моят първи въпрос е, аз ще ви ги кажа, не съм си ги измислила умишлено, те няма да са най-съкровените, но ще бъдат така пред мене въпроси. Моят първи въпрос е, как да реша една ситуация, която буквално се случи преди една седмица и макар, че да не е част от най-тежкия ми кръг, най-близкия ми кръг ми тежи. Значи съвсем малко навлизаме, част остава на брега и другата част вътре. Тоест, това е първият ми въпрос. То е всъщност, какво се случва, защото така този интернет при мен изключва. Толкова се подготвихме. Не, моля те се, техниката е много хубава. Така, нищо. Правим, че не го виждаме до момента, в който се случи. Бързо да ви я кажа. Това е първият ми въпрос. Добре. Така, сега, вторият въпрос. Това е как да изляза от тази ситуация. Незначителна, странична, но като се усетя, че малко не се контролирам мислите и веднага усещам, че съм там. Другият ми въпрос е една стратегия подготвям, какво пропускам, кое е важно. И го пропускам. И третият въпрос ще бъде то е един личен момент. Как да го реша? Но, казахме, може да бъде всичко. Как да сваля 2 кг, с каква рокля да отида утре, от такива ежедневни до много важни моменти. Добре е да не са много. Добре е да са 3 много добре, иначе може да се направите отново друго рисуване. И сега, след като сме задали въпросите, какво се прави? Човек пита и съответно започва да прави това, което му предстои да прави. Той не седи веднага да чака отговорите. Затова ние с вас, ако искате, добавете още някоя линия, може да има дори неназована линия. Може би нещо морето иска от нас, ние не го разбираме. Ето, като го нарисуваме, всъщност едно сме го направили. Започваме да окръгляме. Той компютър пък спря. Ето, вижте сега,
Дано да не започне отново, но в момента, в който казах, че оставям го да прави каквото си иска и той, може би при вас не се виждаше, но при мен включваше и аз съм притесних доста. Така че сега спря, дай Боже, така да бъде до края. И сега започваме да окръгляме, като окръглянето какво ще бъде? Това ще бъде хармонизиране на всичко това, което изрекохме. Тоест, ние отправяме като пред Господи, отправяме молба и не сядаме на един камък да чакаме, а почваме да вършим това, което можем да вършим. В случая ние просто ще окръглим всичко, което създадохме и всеки момент, когато ви се струва, че просто някакъв отговор идва, нещо важно се случва, съответно ще го отбелязваме, но нека първо да окръглим. Хармонизирайте трите въпроса. Точно този момент е много съкровен, когато сме направили каквото сме могли, задали сме молбата си въпрос и след това продължаваме да не чакаме. Не чакаме, просто продължаваме да правим това, което имаме да вършим. Ние в случая ще хармонизираме всичко това, което построихме.
Така, сега спомнете си, докато окръгляте, дори да не са завършили още, и аз не съм, първия си въпрос. Моят беше за тази ситуация и съответно дайте отговори, все едно дали някакъв инсайт ви е дошъл или не. Обикновено отговорите се състоят от няколко части, така че нарисувайте отговорите, както ги усещате. Ето, това са моите първите. Така, и продължавам с окръглянето. Създадох тези, защото в тази част окръглих. Сега продължавам тук по средата. Така. И съответно, ето идват и отговорите на втория ми въпрос, с стратегията, която подготвям, какво да добавя, какво пропускам. Тук имам по-малки подсказки, по-големи подсказки. Тук ми се явява. Какво правя? Ами създавам го, защото то го има. И морето го носи. Има го. Просто в момента аз съм се нуждаела от начин, метод да го получа и съответно го изобразявам. Така и продължавам с кръгленето. Вече всички знаете толкова много статии и статуси, постове, че всъщност нещо помислил или си го изобщо, колкото и нереално да изглежда, значи го има някъде. И ние няма откъде да го знаем. Това, че никой не го е правил, не означава, че ние не можем да бъдем. Ето аз в момента, в който се зачетох така по-сериозно за стоицизма, то звучи малко такова като войнишко, но не е точно така. И се седи, че на 2 пъти минах така поради друг изход. Просто нямаше на къде. Трябваше да решат тези ситуации и от никъде не знаех от кога да поискам помощ. По-точно, имаше около мен много хора, но нямаше кой да ми помогне според мене. И аз тръгнах. И не ми беше лесно, но се оказа, че когато в един момент, като вървиш, първите върти са трудни и после става по-леко, и наистина изминаваш моменти, които се равняват на много часове терапия. И се спестяваш много пари, така че може би не изцяло стоицизма така, както е с неговите много строги принципи, но част от нещата трябва да се прилагат. Невероятно богатство. Даже имаше един пример, как в миналото е нямало депресия, защото и това не е шега. Така, и аз съм психолог, не подливам вода на колегите, но защото просто хората са работили непрекъснато и всъщност оказва, че трудът, постоянното занятие с нещо, не да се преуморени да продължаваш, но наистина са били непрекъснато и на работа или пък се връщали и пак са били цели семейства и съответно нямаш време да се замисляш какво чувстваш, какво правиш. Така че ето аз завърших окръглянето и тук на тази част и тук е този личния момент и моите отговори идват. Аз просто ги изваждам. През това време морето ги е извадило на брега, само си ги материализирам. Тоест, превръщам ги в реалност. И така се получи
отговорите от морето на три въпроса, които зададох. Продължаваме с окръглянето. Сега вече ще втакаем тези отговори с цялата атмосфера, която създадохме.
Така. И сега ще си направя първо морето. Тук, откъдето сме, смятам, ако наистина така позволи времето, защото доста така мързеливо ми действа. Възможно е тази техника да я започна да я рисувам публично. И може да ви пусна и линк. Ако някой е свободен, не се притеснявайте да чувствате задължение, но не се отказвайте да дойдете, защото при колективно рисуване на задаване на въпроси, колкото повече хора присъстват, толкова по-силни отговори идват. Защото я се представете,
Морето колко е заето да спасява хора, да говори с хора, да преодолява препятствия, да закриля моряци и кораби и в един момент се съберат, така да кажем, едно 10 човека и повече и му задават въпроси, тогава вероятността да спре и да ни обърне повече внимание е по-голямо, колкото едински да звучи, количеството много често определя и качество. Така че, ако видите и съответно имате възможност, аз ще го направя в рамките на 20-25 минути, не както с вас, така по-дълго. Ми се иска точно в този период, когато много хора са на море, да го имат предвид. Това си е моя техника, аз си я правя най-напред като визуализация и после си я превърнах в рисуване, и понякога и двете, така че по някой път се рисувам и на пясъка, стига да няма други хора. И сега отговорите. За мен те идват цветно, различни. Цветно, спря този толкова красив маркер свърши. Не се ядосваме, продължаваме с следващия. И жълтия свърши. Ти пък сложили по 1 грам боя в тия маркери. Продължаваме. Само не ви казах в началото да се надпишете. Казах ви, но после когато го правих, не ви напомних. Добре е да се надписват въпросите в тези началните кръгчета. Дори съкратено, просто вие да се го знаете. Не се вижда този мой маркер. При мен се вижда
Иначе на екрана може би не се вижда, но аз си отбелязвам пясъка. И съответно може се видим. Изобщо мога. Може да рисува така. Мисля, че морето идва и при нас. Знаете как просто се засилва. Излиза на пяска и после се връща. Може и сега да откриете част от отговор. Може да видите така, още някакъв цвят. Да. По-силно. Може, аз сега ще си направя. Може да видите и отговор навътре. То не го е изхвърлило, но го е оставило вътре, навътре в морето е отговора и всъщност казва, ако го видиш, няма всичко да ти го доставям там, нали, на готово, ако го видиш. Сега, човек може и с потоци да рисува. Аз рисувам красиви отговори. Аз искам тук да няма мъчения. Лято е, много е красиво тук около нас, да няма. И след това се рисувам така с силни цветове. И ето, че тук си виждам маркера. Ето тук имам. То е буквално там за шамандурите, далечината. Ето тук един отговор. Това е, ако ме видиш, вика. Може ли да има друг? Може, но все пак се смята, че тези, които са важни, са извадени на брега. А сега, разбира се, че може да има поне още един, може да се създадете. Какво беше?
към края сме. Вече какво ще фиксирате? Дали там този далечния отговор, предложението ми за линии на полето да бъдат линии в морето и съответно тук, както искате, т.е. да бъдат хоризонтално, но не пречи да бъдат и 3 линии през трете въпроса и отговорите съответно нагоре, както решите. При мен така се получи, че този, дето дойде в далечината отговор, спонтанно го удебелих, така че той ще ми бъде фиксация. Добре да използваме тук добре и стилизацията, да засилим нашите отговори, като едва ли не са случили се. Тоест, те ги има, но ние не ги виждаме. А сега така, обща линия е това. Така че ще си продължите, ще си завършите работата. В изключение в четвъртък. Продължаваме пак в сряда след това. Мисля, че никакви съобщения нямам да ви кажа. Да бъде това, което създадохме днеска. Определено вярвам, че специално зададените въпроси към морето идват. Въпросът е, че ние не сме се научили да ги чуваме, защото то си има свой език, което не е слабост, не ни е дадено, но всеки може да се намери негови. Това е. И да имаме още едно хубаво лято и да няма такива бури като вчера, защото
Беше красиво, но беше доста така изнервящо. Отнесе доста неща, така че живи и здрави да сте, всичко да ви е здраво. И още сме средата на лятото, така че радвайте се и съберете слънце.